Бегла разходка по старозагорските улици е достатъчна за нищо неподозиращ или не знаеш тукашните нрави човек да научи всичко или почти всичко за нуждите, предлагането, духа, бита, политическите залитания и изцепки, психическите разстройства или възторзи на живеещите тук. Нужен е само бегъл поглед към контейнера наблизо, за да разбереш, че Еди кой си от телефон Еди кой си купува книги или да си намерите възможност за работа в странство. Има и по-приятни предложения за печалби. Ако добре се озъртате, например, на излизане от фризьорския салон, също може да продадете плитката на баба си или пък вашата срещу 100 лева. Може да си намерите добър майстор на улуци, претърсвач на покриви и домашна прислужница. И докато се блъскаме в табели за септични ями, лица на отишли си от света скъпи хора, близки някому, оферти за почасово гледане и изкупуване на земи, е нормално обикновения данъкоплатец естет да се запита защо се позволява всичко това и защо нищо не се променя с годините по въпроса. Непростичката реплика, че от глоби от подобни неща общината може да прибира солидно перо приходи, се оказва, че не е толкова просто, нито лесно, защото типично по-български вратички има куп. Още повече, когато законодателно са заложени малки мини, които спъват на практика усилията на екоконтролери и всевъзможни други контролни органи да се справят с хартияния ужас край нас. И така битката с безразборното лепене по всевъзможни общински площи и обекти е отдавна загубена на кауза.